Уважаеми зрители, днес на политическия терен стъпваме с политолога Георги Киряков, социолога Андрей Райчев и професор Огнян Минчев, когато пък включваме от разстояние. Здравейте на всички ви, господа. Добре дошли. Здравейте. Добър ден. Здравейте. Как ви изглежда в момента политическата картина, господа? Започнаха да излизат от тук от там разни атаки, било то в образа на записи, било то в словесни нападки. На къде сме тръгнали след 9 юни? Ще има ли червени линии, които сега изградени по време на кампанията няма да бъдат преодолими? Заповядайте, господин Киряков. Кампанията предвидимо няма чисто политически елемент. Няма и чисто партиен елемент. Някои от партиите продължават да очакват, за мен това е очудващо, избирателите да отидат при тях. А партиите, основната роля по време на кампания е да отидат при избирателите. Много малко партии го правят. Ето вчера от едно предизборно събитие видях как се изтипосали, нали, една част от политическите лидери на тези партии и чакат. Естествено, когато чакаш, никой няма да дойде при теб. И втори огромен проблем на тази кампания е, че само малцина от лидерите на определени партии участват активно в кампанията. Ние отново няма да знаем и няма да познаваме огромна част от хората, които участват в изборните листи и които някои от тях вероятно ще влязат като народни представители в парламента. Това е също една от огромните грешки на партиите. Ние не познаваме хората. Аз като средностатистически избирател не познавам хората, които ми се предлагат. И ако не се ровя специално в листите, които са предложили, аз ще продължа да не ги познавам тези хора. Още нещо важно. А като средностатистически избирател, ако аз не се интересувам от политика, аз няма да знам, че има кампания в момента. Добре. Ще избягвам по всякакъв начин посланията, политическите послания, които ми се предлагат, защото те не са по-различни от това, което ни се предлагаше преди известно време, вече шести път. Едно и също. За последните 3 години общо 6 вота. Така е. Господин Райчев, съгласен ли сте тук? И ако да, кой е виновен всъщност начинът, по който сме възприели да се води кампанията от политиците? И аз също чисто журналистически си признавам, че идват в студиото покрай предизборната кампания безплатните участия на формациите, които са на абсолютно равен старт в кампанията. Често ми се случва умишлено да задавам въпроса: вие откъде идвате, с какво се занимавате, в каква сфера, за да се опитам да запозная нашите зрители къде ще го видят този човек като работа, като приоритети, като това, което обещават. Вижте, все пак не забравяме, за няколко години 6 пъти избори. Всички очакваха, че това ще бъде просто някакъв ремейк. Като трябва 3-4 пъти да се явиш на едно и също нещо, то почти няма как да стане друго и всички очакваха, че стане същото. Ама не е съвсем. И то какво не е съвсем е важно да се види. Значи аз виждам две неща, които различават тези избори от предишните. И не в смисъл, че това са две в едно. Първо, матч се играе на една врата. Тоест? Само ПП. Всъщност всичко е в наказателното поле на ПП. Именно ПП, а не ППДБ. Всички срещу ПП. Не ППДБ, не всички, а ПП. Не всички, но ако има някой, който е много натиснат, това са те. Непрекъснато ври екипи в тяхното наказателното поле и им свират дуспи. Да го кажа с футболна аналогия. Значи, ето днес имаше още една дуспа. Те са изказали някога, Господ знае кога, записани са за ДАНС. Общото некоректно говорят, така е, но днес им се изпълни още една дуспа. Предишният ден беше друго и така нататък. Предишната седмица. Очевидно там има някакъв запис, който дозирано се подава. Понятно е, разтеглят удара по тях. Аз друго, освен те да губят, не виждам. И има още една много важна особеност. Това е поведението на Борисов и преди всичко на Борисов. Не казвам Борисов и Пеевски, защото там е малко по-различно. Борисов отчетливо стреля по ПП и не пипа никога ДБ. Той има съвсем... И тук така преминавам към втората част на въпроса ви. Каква е перспективата? Допуска, значи, сценарий, в който ДБ да се отлюспят. Не, но той със сигурност иска да запази с ДБ отношения. И там почти нищо не се говори. А такова през цялото време ПП. Удря. Те съответно връщат, те го бият заедно с Пеевски. Между Пеевски и Христо Иванов отношенията... Да, но Пеевски бие пък ДБ. Да, защото... Поне защото според риториката. Това стартира изборите. Много хора забравиха как започнаха изборите. Изборите започнаха
за пред публиката с репликата за мазното кафе, т.е. една рязка атака лична, но преди това, от това, че Христо Иванов грубо казано каза, обсъждайки въпроса за прокуратурата, ще има еди кой си прокурор, и един вид каза, значи с Борисов да, с тебе не. Оттам почна. Той реши да раздели някакси, до тогава бяха в пакет лоши, а после каза, Борисов е допустим, а ти си недопустим. Добре, да, ама каква е целта? Защото всички, почти всички политически наблюдатели, ваши колеги, пакетират ГЕРБ с ДПС. Не говоря само ППДБ и тяхната риторика за това как, гласувайки за ГЕРБ, цитирам, получаваш Пеевски, гласувайки за Борисов, получаваш Пеевски. И това е тезата на силите. Но ако ДПС гледат в една посока спрямо ДБ и ги бият в тяхното наказателно поле, а пък ГЕРБ бият в наказателното поле само на ПП и пазят ДБ. Каква е каква е целта след изборите? Ами, значи, получава се малко парадоксално. Получава се следното. Борисов казва, с ДБ може, с ПП не може. А ПП и ДБ казва, с Борисов може, с Пеевски не може. Тоест, това е асиметрия, това е особеното на тази кампания, и по тази причина такива разнопосочни линии и двете съдържат скрит план за какво ще правим след това. Борисов почти пряко го изложи оня ден. Той каза, вижте какво, по евроатлантическите въпроси това ще бъде, с ДБ ще бъдем, пълно единство, един ви за презападните партньори, гарантирам ви оставяне на украинската линия и така нататък, но всичко останало сме си ние. Добре. Господин Киреков, след малко ще ви дам думата да коментираме тази тема на теза на господин Райчев. Давам сега обаче възможността към разговора ни да се присъедини професор Огнян Минчев. Професоре, какво мислите за тази теза на господин Райчев? Любопитна е аналогията с футболния терен. Ще ви помоля да коментирате. По същество е точно така. Доколкото изобщо се води кампания, тя се води в наказателното поле на ПП. Всички останали са някак извън този фокус. Това е една от характеристиките на кампанията. Бих добавил още две неща. Първото е свързано с обстоятелството, че вече по традиция в България сериозни политически проблеми някак не се обсъждат. Основните дилеми на управлението на България не са в фокуса на тази кампания, освен ако не са обект на някакви общо пропагандни твърдения, които един или друг от лидерите прави. И второто нещо, което е така важно, то също стана вече коалиционно през последните 3 години, регистрацията на множество малки антиевропейски, антизападни партии, които биха могли да се обединят в някаква обща позиция с това, което изповядват, но те са по-отделно и ползват по-отделно българския избирателен закон, който им дава равно право на участие в публичните медии. Като по този начин заливат публичното пространство през тази кампания за пореден път с антиевропейска, антизападна пропаганда, което до голяма степен отсветява и така публичните канали, през които се води тази кампания, доколкото изобщо се води кампания. Добре, господин Киряков, по отношение на разискването на тезата на господин Райчев за... Хубаво, нали, правим метафора с футболен матч или с политическия терен и футболния терен, само че тук липсва съдията или съдията е наполовина там. Ние съдията, народа. Това ще я да кажа. Всъщност ние сме съдията. Обаче ние не искаме нито да го гледаме този матч, нито да участваме в, как да кажа, в този футболен сблъсък. И да свирим фалове. Ние сме се обърнали с гръб към полето и не виждаме в коя топката, кой кого атакува, искали да вкара гол, не искали това, не знаем. Не знаем кой кого фаулира. Не знаем има ли дуспа, няма ли. В този смисъл ние липсваме като съдия на този матч. Говори избирателите. И затова партиите, естествено разказа на господин Райчев е верен по отношение на това кой кого атакува, кой с кого ще иска или няма да иска, какво е особеното разделение там между ПП и ДБ. Да. Но това не е предизборна кампания. Това не може да бъде предизборна кампания, защото, както господин Минчев, професор Минчев правилно каза, няма разговор за политики. Няма разговор за приоритети, няма разговор за стратегии за развитие на тази държава.
имаме Пеевски, Борисов, ПП с техните лидери и липсата на Демократична България. Добре, имаме, тогава, както каква ще бъде малко, реакцията на избирателите? Нежелание на политиците да отидат при хората. С изключение на една партия, ще го кажа директно, ДПС. Единствената партия, която ходи при избирателите си. Другите партии чакат на гюме. И няма да стане. Защото избирателя или съдията е обърнал гръб. Равносметката е ниска избирателна активност от една страна. Продължаване на това нежелание на хората да се ангажират с политика, да слушат за политика, да мислят политически и да участват като граждани в политическите процеси. Това ще бъде резултат от тази кампания. И е по-вероятно да видим лоши резултати за почти всички партии, отколкото някой да е спечелил от тази кампания. Това означава, че е възможно да отиваме в една поредица от предизборни кампании, в които ще се повтаря едно и също, както се повтаряше преди това, преди предишните избори. Това е справедливо, което Козинкер казва. Аз все пак да кажа нещо за оправдание на електората. Тънкото е, че електората сваща ситуация като временна. И от тук изборите като не много съществени. Въпреки, че имаш два пъти, избираш за 5 години евродепутати, избира за 4 години потенциално, тъй като я е 4, я е 1, депутати. Но не го сваща като важно, защото ситуацията е временна. Защо е сваща ситуацията като временна? Защото има два много ясни, много силни фактори на временност. Войната в Украина. Това не мога да продължи вечно. И някакси света ще е друг в края на тази война. Това зависимост как свърши. И изборите в Съединените щати. И тези два фактора са толкова силни, че не само българите, а изобщо хората на планетата разбират, че нещо се случва или ще се случи всеки момент с някакви много важни, необратими в някакъв смисъл последици. Човек, света ще тръгне на някъде. И това се чака. И малко това са избори в предверието. Още не сме в салона. По тази причина резултата от тези избори, т.е. това, което ще изберем на 9 юни, се сваща и ми, в крайен случай, още едни избори на есен. Това много често се казва. Няма да се разберат, че всички без това чакат Тръмп. Или не чакат Тръмп. Или се ужасяват от тази перспектива. Нали? Тук не взимам страна. За войната има много силна поляризация в страната вече. Много силна. Практически остана без междинни хора някакви. Много тъжно за България. Едните имат такава рязко рознати, са орки и така нататък. Другите просто са вече започват да пренасят добрите нагласи към Русия в отрицателни нагласи за нашите съюзници в Европа и в НАТО. Но всички разбират, че това трябва някакси да свърши. И тази работа заскобява някакси това, като правим тук и сега, нещо, айде, давай, поредните избори. Разбирате, много особена ситуация и малко опасна, защото хората чакат бъдещето. Не го градят, не го правят. Отчаяли се от това, че могат да наложат някакъв вид бъдеще и си казвате, дай ми какво ще случи. Извинявайте по малко. Трети фактор бих добавил към двата, които казахте за войната в Украина и за избора на Съединените щати. Третия фактор е неяснотата около цивилизационния избор на това общество. На българското или? На българското общество. Ние, като общество, все още не сме направили окончателния си цивилизационен избор. И това се вижда по това разделение в България. На тези племена, ли как да ги нарека, отделни. Които продължават да считат и едното и другото, че трябва да вървим в различни посоки. Всяко едно от тях, от тези племена. Едните с някакъв носталгичен поглед или с поглед към някакво бъдеще Китай-Русия, другите с категоричен поглед на Запад, Съединените щати, НАТО, ЕС. Професор Минчев, замислих се над думите и на господин Киряков и на думите на господин Райчев по отношение на един път цивилизования избор, втори път проатлантическата посока, а именно тя всъщност беше спойката, за да има кабинет, онзи 9-месечен последен редовен кабинет. Тези избори ще бъдат ли различни от гледна точка на тази ос, която да сплотява и да създаде мнозинство от същите тези играчи, които сега попадат в моментната социологическа снимка? Логиката на ситуацията изисква да се състави подобен кабинет, но като имаме предвид всички тези обстоятелства, които бяха изпоменати в този разговор, все повече намаляват шансовете и чисто психологическите шансове при това досегашните участници в подобен кабинет да седнат и отново да се разберат
за създаването на втора версия на подобна коалиция. Много е важно да разберем, че всичко това, което се случва, не е без последствия и то дългосрочни последствия за начина, по който се упражнява и ще се упражнява властта в България. На първо място, цялата тази временност на разбирането за избори, за политически дебати, така нататък, ерозира демократичната политическа система в България. Той ерозира първо с поляризацията, политическата поляризация, която се осъществява в България, включително по международните теми, които дискутираме. Поляризацията ерозира демократичното управление, това си е основен закон. И на второ място, възприемането на тези поредни избори, 6 за 3 години, допълнително ерозира респекта към представителната демокрация като форма на управление, защото тя се превръща все повече в една игра, която може да се повтори за пореден път, да се потрети, да 6 за 7 път и така нататък. Всичко това наистина ще има дългосрочни последствия върху развитието на българската политическа система. И също така бих искал да посоча, че тази ерозия до голяма степен е ефект и на целенасочени стратегии, които вървят в тази посока. Тук имам предвид стратегиите на определени политически партии, които в крайна сметка се стремят чрез негативна кампания да изплуват, образно казано, в резултатите от изборите, но те ще изплуват в резултатите на едни твърди ядра в рамките на една трета от избирателите, което от гледна точка на легитимност е твърде съмнително дори да си победител или да си на второ място. Това е едната страна на нещата. И втората страна на нещата е свързана с това, че именно тази хибридна пропаганда, която върви включително и в кампанията, тя върви постоянно през последните 15 години, но включително и в българските политически кампании върви с определена стратегия, нейната основна цел е именно да ерозира този тип обществен консенсус, който в България повече или по-малко съществува през последните 30 години, за да може в рамките на неговата ерозия да се появят основите на един нов политически обществен ред, който ще устройва алтернативни геополитически сили, в случая руските интереси на Балканите и в България. Благодаря ви, професоре, за това, че взехте участие в този анализ. Ще държим връзка с вас и ще ви поканим много скоро, след като видим каква ще е равносметката от вота след 9 юни. Господа, към финала сме... Същия въпрос към вас по отношение на онзи елемент за сглобяване на една конфигурация. Вижте... Ще липсва ли сега? Да, няма проблем. Минчев казва поляризация, само че тя, за съжаление, не е поляризация само по отношение, да речем, на войната или на Русия. Сливат се. Въпросите се сливат, стават комплекси. Тук влиза зелената сделка. Абсолютно друг въпрос. Но тези, които смятат, че Запад греши с украинската си политика, постепенно започват да мислят, че и зелената сделка е елемент от пак това фалит на Запада, както се изразяват те понякога. Или загиване на Запада. Тук влиза мигрантството. Тук влиза цялата ЛГБ, без това дразнещо обществото формация. Тук влиза ковида. Тоест, образува се комплекс въпроси, по които не само в България, Минчев каза хибридна пропаганда. Това не е пропаганда, това си е реално друг мироглед, който постепенно набира сила и в Германия, доколкото разбираме, набрал 200%, в Франция майче 30%, България, мен ако питате, започва да граничи с 30-40%, които смятат просто, че това, което Европа има като политика, е груба, страшна грешка. И зеленото е тъпо, и гей е тъпото, и Украина е тъпото, и мигрантско е тъпото. И това се слива. И тук не говорим за никаква руска пропаганда. Тук говорим за състояние на главите на европейците. Но на база на тези теми обаче излизат какви ли не фалшиви новини. И какво ли не ще... Когато стане така... Които налага да опровергаваме и които наричаме всъщност процес на дезинформация. Когато стане така, на почвата на това намразване, ама голямо намразване, в економическата сфера, в политическата сфера... То вече е факт това, ако не се лъжа. Моето усещане е такова. Тук, при тази ситуация, всякакви лъжи може да има. И от една и от друга страна, впрочем. Въпросът е, че то представя се чува. Те започва една вътрешна европейска омраза, която е нямало. Добре, изхода какъв е всъщност? Това ли ние минаваме за първи път и тръгваме по този път? Изхода е решително нов тип ръководство на Европа. Решително.
говоря не толкова за политика, колкото за лица. Тези лица, фон ден Лайен, всичко е дълбоко изхабено. Те нищо не правят, освен да крепят някакъв формален консенсус, който още така си мислят, че нещо още става. Нищо такова не става. Реално в Европа са протекли поляризационни процеси, съвсем други напрежения и нашите разбирателства и грижата за нашия континент, което все пак, колкото и да критикуваме Европа, е най-хубавото място в света и не само в географски най-добре, и исторически най-добре. Нищо по-хубаво човечество не е създавало от Европа. Никога, никога и никъде. Ето това нещо е застрашено реално отвътре. Не е нито Путин, нито Байден. Отвътре застрашено, защото започваме да се разделяме. И трябва нови хора, които да обговорят това разделяне и да му дадат възможност да се окаже не унищожително, а продуктивно. Разбрах. Но не се вижда нищо подобно, да ви кажа пък аз. Благодаря ви, господин Райчев. Господин Киряков, финални думи. Въпрос на разговори и на изборе. За разлика от Русия, където няма избор. Там изборът е един. Аз твърдя пък, че и в Русия има изключително изхабяване на политическия елит. Изключително изхабяване на лидерството. 20 и колко години. Аз твърдя, че там този геронтократичен модел, който до 89-та година съществуваше в Съветския съюз, сега е в нова форма. По-автократична. Мисля, че алтернативата, която ни се предлага от Китай, Русия, Иран, Северна Корея и други такива държави, не е алтернативата, която Европа трябва да избере и европейците трябва да изберат. Разговор трябва да има, промяна в елитите трябва да има, но алтернативата не е това, което ни се предлага от изток. Благодаря ви, господа, за този анализ. Очаквам ви отново в нашето студио. Наистина ще бъде интересно вече след изборите да направим възможните конфигурации и пак да се превърнем в някаква степен в гадатели с стъклена топка тук. Но да, тогава ще можем да разискваме възможните конфигурации и да видим каква ще бъде избирателната активност. Това също е доста любопитен момент. Аз като оптимист се надявам повече хора наистина да отидат да гласуват и някак да осъзнаем важността на евроизборите, които предстоят 2-1 с националните. Останете с нас, уважаеми зрители, продължаваме след малко.